Добър вечер, уважаеми зрители! Започва поредното издание на предаването «Книга за компания», съвместна продукция на телевизия Видин и регионалната библиотека Михалаки Георгиев. Мои гости тази вечер в студиото са госпожа Десислава Иванова, директор на културната институция, и госпожа Людмила Георгиева, служител в отдел читални. Добър вечер, добре дошли! Здравейте, добър вечер! Ето ни отново заедно в последния декемврийския брой за тази година на предаването. Съвсем нормално е да започнем с една равносметка на изминалата година. И затова, госпожо Иванова, към вас е първия ми въпрос. Каква беше от миналата 2023-та за регионалната библиотека Михалаки Георгиев? Както с две думи да обобщите, така и по-детайлно, разбира се, да откроите по-важните моменти, постижения, които сте постигнали. Много е трудно да се откроят една или две инициативи или постижения, защото всяка една наша дейност, макар и на пръв поглед не толкова съществена, оказва голямо влияние върху дейността на библиотеката, отразява се и върху нас като служители, и върху нашите читатели и съграждани. Богата беше и 2023 година до тук. Тя всъщност вече е към края си, наситена с много дейности, много инициативи. Работихме по много проекти, като около над 550, може би около 560-70 са инициативите, които сме провели през годината, което прави горе-долу почти две инициативи на ден. Внушително цифра. Което е, да, което наистина е една доста добра и показателна цифра за нашата дейност. Разбира се, най-много са събитията, които сме организирали за деца. Те се съсредоточиха най-вече в програмата ни «Лято с библиотеката», различните клубове и занимания, както и за четене, творчески ателиета, отбелязване на различни празници, дни, деня на книгите на Хари Потър, деня на Андерсен. Посещения, имахме много посещения, организирани колективни посещения, посещения на групи деца и младежи, особено с учениците работихме много, открити уроци се провеждаха при нас, екскурзии в библиотеката, показвахме на децата, ето, например, тук в близките дни първокласници ни посетиха и по тяхно желание искаха да разгледат цялата библиотека, макар и те първа да прохождат в света на книгите и на библиотеката. Те не се спряха само до детски отдел, където години, доста години ще ползват преди да достигнат другите отдели. Интересна беше тази идея и с доста добри впечатления останаха децата, защото не веднъж сме споменавали, че нашите съграждани, голяма част от нашите съграждани все още разбират библиотеката като отделите заемна за възрастни и детски отдел. Разбира се, тези, които имат особени интереси в различни области, те са запознати и с краезнание, с чуждоезикови отдел, с читалния, с отдел изкуство, но по-голямата част от читателите ни се спират само до детски отдел и до отдел заемна. Много срещи с автори проведахме. Последните автори, които ни гостуваха през годината, бяха Иво Георгиев, Владимир Зарев, виденчанката Симона Панова, Васил Попов, Ваня Минева, добре позната наша и журналистка, и преподавателка, и така обществена личност. Представихме първата книга на нашите колеги, пишещи колеги, автори, Валентина Вълчева, Татяна Николова. Надявам се близките месеци да представим и другата ни колега Мадлена Спарухова с нейната книга «Кратки разкази». Изложби също не липсваха в библиотеката. 6 изложби сме показали тази година на Елена Манчева, Белин Молов, Петър Дарковски, Владимир Атанасов, на Валю Борисов, вашия колега, фотоизложбата показахме.
поетичния пленер вече за трета поредна година. Той стана една хубава традиция в областта на поезията, литературата. Много стихотворения вече сме събрали за нашия град, които може би на петата година, когато има така повече материал, а и повод, една пета годишнина, ще издадем и ще направим и издание с всичко това. Нашите проекти отнеха доста голяма част от времето ни и заслужават така равносметка. По 7 проекта работихме тази година, което наистина не е никак малка цифра. Разбира се, не мога да не откроя пътуващите библиотеки. Голям брой от тези събития, които споменах, са осъществени главно с пътуващия библиобус. Около 180 са тези инициативи, който освен основната му задача да разнася и да раздава книги в малките населени места, в отдалечените квартали, не само в отдалечените, във всички квартали на града, тъй като има много хора, на които им е трудно да достигнат до физически до библиотеката. Организирахме и различни информационни кампании по медийна грамотност, автори представяхме. Предстои сега да направим и една лекция по онлайн безопасност и интернет, която направихме в библиотеката и се прие много добре. А истината е, че хората имат нужда да знаят за фалшивите новини, да знаят за онлайн измамите, за телефонните измамници, за да не се стигне до там, че добре ни го казахте сега, но да бяхте го казали малко по-рано. Изобщо стараем се да информираме хората по полезни, по актуални теми. И това е съвсем така накратко нашата дейност. Разбира се, има много какво да се каже. Това е една цяла година, в която не спираме да организираме, да работим да организираме събития и инициативи, но тя не може да се изчерпа в толкова малко време. В интерес на истината, нашите съграждани много добре знаят, че няма обществено събитие, особено в областта на културата, изкуството, образованието, където библиотеката да не е едно от основните действащи лица. Цифрите го показват, разбира се, но и всички са свидетели на практика, а и от думите ви разбирам, че сте удовлетворени и една много наситена и ползотворна година изминала. Стараем се да бъдем навсякъде и да сме полезни където и както можем. И близко до читателите, което е основната ви роля. Така е. Добре. Госпожо Георгиева, да се преместим така лекичко, да стесним нещата до вашия отдел. Отдел читални, предполагам, че е познат все пак на редовните читатели и потребителите на библиотечни услуги, може би не толкова известен, колкото детски отдел, колкото заемна, както и спомена госпожа Иванова, но вие разполагате с доста богат фонд, който е полезен на много категории потребители, да кажем така. Затова, накратко, бихте ли запознали нашите зрители с дейността на вашия отдел? Да, разбира се, нашия отдел е може би третия по големина след заемна и детски отдел. Както казахте, обслужваме предимно читатели над 14 годишна възраст, ученици, студенти, преподаватели и потребители с различни професии. На нашите читатели ние предоставяме научна и практическа информация, подпомагаме ги в избора на статии и книги, за изготвяне на реферати, есета, курсови и дипломни работи, проекти, за подготовка на открити уроци, изпити, класни работи, за изготвяне на сценарии и практическа информация. В нашия отдел се извършват и библиографски и информационни справки на всякакви теми, като за целта използваме електронните каталози и картотеки на нашата библиотека, онлайн каталозите на другите библиотеки, като предлагаме и услугата междубиблиотечно заемане от другите библиотеки. Сред най-използваните ни библиотечни документи са тези по обществени науки, литературознание, спорт, медицина, история.
В читалния периодика предлагаме на нашите читатели периодични издания от различни научни области, вестници, списания, периодични сборници от предишни години. Абонирани сме за 53 периодични издания, от тях 18 са вестници, 35 са списания. Абонирани сме и за правно-информационната система CLNET, която позволява на нашите читатели достъп до пълния текст на действащи и отменени нормативни актове. При нас се съхранява и държавен вестник, за който сме абонирани от 1943 до момента. Той е на разположение също на нашите читатели. Тази година, ако мога да вмъкна, в отдела се проверяха доста инициативи и събития и ако позволите, ще кажа за някои от тях. Разбира се. Това е екоклуб, който е посветен на Деня на водата, Ден на европейските автори, Световен ден на околната среда. Проведоха се уроци по диалекти, които бяха доста забавни и интересни на учениците. Проведе се и кулинарно ревю за пръв път с участието на членове на Дружеството на диабетиците и Съюза на слепите във Видин, с психолозите от Превентивно-информационен център Видин. Отбелязахме Международния ден за борба с зависимостите и Световния ден за психично здраве, като проведоха лекция на теми, които засягат и вълнуват учениците. Смея да твърдя, че отдел читални се превърна в предпочитано място на учителите за провеждането на изнесени уроци, тематични презентации по различни поводи, което нас много ни радва. Проведоха се и ателиета Мартински и Великденски за възрастни, а от петък стартираха и коледният ни ателиета за възрастни. За първа година се проведе Ден на четенето и ние също се включихме в неговото отбелязване с ученици от математическата гимназия. Една инициатива, която поднесохме малко по, представихме малко по различен начин, решихме да представяме пред учениците популярни и интересни личности от нашия град. Наши гости бяха Диляна Цанкова, диригент на духовия оркестър и педагог, Ирина Флорова-Капелова, актриса от театъра и преподавател, която води ученически кръжоци по актьорско майсторство, и видинската поетеса Катерина Ненчева. Продължихме и нашите срещи от цикъл беседи, посветени на здравето под наслов здравословен начин на живот. Наши гости бяха доктор Иво Илиев, специалист по вътрешни белодробни болести и здравен менеджмент, доктор Борислав Милчев, офталмолог, и доктор Адриана Маркова, педагог, педиатър хомеопат. Както госпожа Иванова сподели, организирахме една много интересна и полезна беседа съвместно с служителите на МВР град Видин на тема онлайн безопасност и телефонни измами. Като смятам, че тези инициативи и събития, и вярвам, че са изключително полезни на нашето общество и показват добър пример за добрата работа на библиотеката с другите институции, за което ние много благодарим, че се отзовават. А и думите ви потвърждават точно това, което говорихме преди малко, че далеч надхвърляте границите и надскачате традиционните разбирания за библиотека, а всъщност се превръщате в един културен център за общуване, за социални контакти и така нататък. И сте полезни най-вече, да, в много по-широк смисъл, отколкото чисто литературно. Добре. Продължаваме този ред на мисли, но вече по-конкретно за библиотечните единици. Няколко пъти в новинарските емисии и в нашите предавания сме проследявали, това е работа по национални програми, по проекти, в рамките на които закупувате доста заглавия. Посочвали сме конкретни суми, брой книги закупени и така нататък. Затова, госпожо Иванова, нека все пак обобщим с какво по-ценно се здобихте тази година. И ако можем да посочим някаква цифра, интересно е, това е най-голямата библиотека във Видинска област, методически център е, с колко библиотечни единици разполагаме в крайна сметка? 260 хиляди са библиотечните единици, с които разполага библиотеката.
И през тази година, както всяка една година, всъщност това е нашата основна функция. Книгите са нашата основна цел, да бъдат все по-актуални, нови заглавия, като се стремим да задоволяваме информационните потребности на нашите съграждани в областта на художествената литература, научната литература, естествознанието, всичко, което би било необходимо и за свободното време, и за професионалното изграждане. В помощ на образованието и самообразованието, фонда на библиотеката беше обновен с много книги в областта на психологията, социалните науки и по-специално педагогика, естествени науки, медицина, информационни технологии, изкуство, литературознание. Изобщо от всички сфери на знанието се стремим да имаме актуални заглавия. В областта на художествената литература се стремихме да набавяме нови издания на световна класика, българска класика, с приоритет издания на български автори, които по наши наблюдения напоследък много се търсят и много се четат, което може само да ни радва, че българската литература, интереса към българската литература, към българските автори се възвръща у нашите читатели. За най-малките читатели през годината набавяхме художествена литература, научна литература, книги за деца, от книги, които се използват в училище или от летните препоръчителни списъци, книги, игри, комикси, всичко, което вълнува децата. И така, новопостъпилите заглавия през отминаващата година са над 2300, като по-голямата част от тях са закупени, една трета, а около 700 книги са дарени от читатели, граждани, издателства, фондации, институции или автори, които са ни гостували или които са решили да дарят собствени творби. А до края на годината предстои да бъдат закупени още книги, като също предстои да бъдат заведени във фонда и голяма част от дарения, които са постъпили през последните месеци при нас, с което се очаква цифрата новопостъпили библиотечни единици за годината да достигне 3000. През миналата година спечелихме проект от Министерство на културата по програма Българските библиотеки, съвременни центрове за четене и информираност. Той беше на стойност 16 750 лева, по който проект бяха закупени над 1000 заглавия, като той беше осъществен през тази година. А през лятото на тази година, на тази годишната сесия, по същата програма, отново кандидатствахме и отново бяхме одобрени с сумата от 12 500 лева. Част от книгите вече пристигат в библиотеката, предстои да бъдат обработени, а останалата част от заявените заглавия ще пристигнат при нас и съответно при нашите читатели в първото тримесечие на новата година. Думите ви ме навеждат на мисълта да си запази правото за следващото предаване да поканим представител на отдел обработка, комплектуване и каталогизация. Да. Но за това сега още рано. Натам усещам, че отиват нещата. И разбира се, винаги има още какво да се желая. Винаги често се получаваме запитвания за книги, които не притежаваме, но ние наистина не можем да притежаваме всичко. И както Люси каза, имаме услуга междубиблиотечно заемане. В страната има няколко депозитни библиотеки, които разполагат с цялата книжна продукция.
и към които ние се обръщаме, не само ние, всички останали библиотеки, се обръщаме за съдействие, когато при нас се търси определена книга, а ние не я притежаваме. Там тя се съхранява точно с тази цел да бъде достъпна за цялото общество. Много добра идея. Това са депа, които захранват библиотеките с всичко, което е издадено. Това всъщност е закона за депозиране на печатни издания, който налага всеки автор, в зависимост от тиража издадена книга, в който е издадена книгата, определен брой екземпляри да бъдат депозирани в тези библиотеки, за да могат да се използват. Да, разбираемо е. Така трябва да бъде. Да имаме достъп до абсолютно всичко някъде в някаква банка. Добре. Стига толкова за работа да разговаряме, да се настроиваме ли на празнична вълна? Ами всъщност ние вече сме настроени на празнична вълна. Не случайно го казвам, да, защото предстоят много светли празници, Рождество Христово, Коледа. Усеща ли се празничният дух вече в библиотеката? Разбира се, че се усеща празничният дух. Празничният дух е в всяка една част на библиотеката. Всички отдели на библиотеката са празнично украсени, за да добавим и ние нашия дан към настроението на съгражданите ни. Освен празничната украса, имаме и една изненада. Повечето читатели вече са видели обновения интериор на библиотеката. Тази година успяхме най-после да пребоядисаме всички коридори, а специално за етажа, където е детски отдел, имаме още една изненада. Той ще бъде богато нарисуван с детски книги, с герои от детски приказки и романи, което да внесе още една свежа нотка и да зарадва и читателите, но всъщност и нас, защото ние едва ли не живеем в библиотеката, ние прекарваме голяма част от времето си в библиотеката и освен за нашите читатели, освен за всички, които ни посещават, го правим и за самите нас. Разбира се, атмосферата, в която работите, не е без значение. За това ще разберат нашите зрители много подробно, но в новинарските ни емисии следващата седмица. Да, повече няма да казваме по въпроса. Добре. Постепенно се придвижваме към края на предаването, където е редовната ни рубрика «Изборът на библиотекаря». И така, доста почивни дни ще има, празници ще има през декември. Госпожо Георгиева, какво сте приготвили за нашите зрители и вашите читатели? Подготвила съм една малко сериозна книга. История на средновековна България. Тя се намира в отдел читални и е в три тома. Аз съм донесла първи том, само да покажа. Само една секунда. От професор Иван Божилов и академик Васил Дюзелев. Мисля, че са много интересни тази трилогия. Понеже ни чакат много празници и тук 100 неща, които трябва да знаем за традициите на българите. Очакват ни много празници и тези от нас, които не са запознати с някои детайли около обичаите. Това е книжката, която може да им помогне. А и много обичаи ние изпълняваме на практика, може да разберем всъщност какво означава, без да сме го знали досега. Да. И тук съм подбрала една книга на Тони Бюзан, Супер памет, защото не знам за вас, но на мен понякога паметта ми изневерява. Трудно ми е да си го представя. Да, така че тази книжка Супер памет може да ни помогне да запомним всичко, което ни е необходимо, да внесем малко шеговита нотка, така че и тя
и не я предлагаме. И да не забравим всичко по празниците, всичко, защото после пак ни чакат работни дни. И всичко, което сме си обещали за новата година. Някои от тези неща е хубаво да се забравят, защото няма да ги изпълним така и така. Добре, много ви благодаря, добър избор. И така, уважаеми зрители, това бе всичко и за тази 2023 година и за последния декемврийския брой на предаването «Книга за компания». Целият ни екип, заедно с моите гости и разбира се колектива на библиотеката, искаме да ви пожелавам едни много топли и светли Коледа, Рождество Христово, весело посрещане на новата 2024 година, а ние ще бъдем отново заедно в средата на месец януари. Приятна вечер, уважаеми зрители!